Здравейте, аз се казвам Георги и съм от Столипино. About our business and what come the future we make it. Okay. Fantastic. You can go. Момента се намираме в работилницата на баща ми. Тук са работили дядо ми, баща ми. Сега и аз работя в тази работилница. Занимаваме се с този занаят ковано желязо, поколение. Как започна бизнеса? Едно време прадядо ми имаше тук отзад една работилница, ковачница. Едно време вече са се правили наистина ковано желязо, както се наричали, подкови са се правили, бургили са се правили. Но с течение на времето нещата стават все по-съвременни. Са се променил. По времето вече, когато и баща ми започна да се занимава с този бизнес и занаят, нещата са се получили още по-съвременно. Даже в днешно време, тук се правят и блъзгащи врати, и портални врати, и конзолни врати се наричат. Но името си е останало ковано желязо, тъй като в квартала има може би 250 семейства, които работят този занаят. И може да забележите, като минавате покрай колите, отзад пише ковано желязо. Хората си правят реклама, като си пишат отзад на колите, телефонния номер и с какво се занимават. Сега аз мисля да популяризирам бизнеса в цяла България, как като отворя фирма, официална фирма, правя уебсайт, изработват нашите услуги в цяла България, а и може би и в Европа.